Ние сме Мони и Цецо. През пролета на 2021 година се завърнахме от Канада с мечтата да живеем на село. Месец по-късно си купихме тази стара селска къща и започнахме да я ремонтираме сами. За 2 години минахме през какво ли не и научихме толкова много. Днеска е много хубав ден. Много обичам тези дни, в които е леко облачно, но в същото време не е прекалено студено, не е прекалено топло, не те изгаря слънцето. Това, което сега ще направя, е най-накрая, след толкова чудене и бавене, ще си напълня този бидон с тор от коприва. Ще си направя и в него тор от коприва, тъй като тази тор осъзнахме, че много върви, особено за поливане, за пръскане. И затова преценихме, че ще е добре да имаме повече от нея, защото и за другата година ще ни трябва. Затова започвам. Готов съм, понапълних го. Тук този бидон е 120 литра, така че искам да съм сигурен, че ще има достатъчно за този сезон и за началото на другия градинарски сезон. Това, което остава, е да го бъркам всеки ден и може след около 30 дена би трябвало да е готово. Сега му затварям капака и го оставям. Навънка заваля дъжд и не сме правили нищо друго. Сега ще обърна на камерата и покажа какво сме решили да си правим за вечеря. Тъй като заваля дъжд и имахме повече време, решихме да си направим сърмишки с манголд за вечеря. Манголд е ето това растение, трябва да ви покажа, като не му е махнато това. Мисля, че го казват американски спанак също. Прилича подобно е на спанак, но има по-различен вкус и става с много големи листа. И нашето, понеже скоро ще започне да цъфти, гледаме да го използваме доколкото можем преди да е прецъфтяло. И листата му са много големи, са подходящи, перфектни са за сърмички. И сега ще ви покажем как ги правим. Първото нещо, което правя с листенцата от манго, след като ги измия, е да им махне част от тази дръжка, защото тя е доста твърда. И първо, че е много хрупкава и второ, че има един малко по-особен вкус, който на нас много не ни харесва. И когато ето вижте, примерно това листо е достатъчно голямо, даже ще отрежа цялата. И това е достатъчно за една малка сладка сърмичка. За по-малките листа, тя и дръжката съответно, нали, е по-малка. Там само я отрязваме и така доколкото мога. И това пак помага. Следващата стъпка е да навия сърмичките. Направихме си плънка, тя може да е всякаква, кой каквото обича. Нашите с зелен лук нарязах, малко морковки от нашите и ориз, малко тофу, имахме половин купче останало и го вкарах и него в манчета. И ориз казах. Да, и доматено пюре и подправки сложих сол и чубрица балканска. Всичко това се сготвя, както нормална плънка за сърмички, каквито и да са те. И сега ще ги навия. Не
устата са малко жилавички, но пак се получават сърмички, тъй като ги изпечем ще омекнат доста, така че пак ще се получи много добре. Сега ще ги навия и какво остана? Картофено пюренце да си направим, нали? Да, и чесновия сос. О, Цети ще ви покажа за чесновия сос. Че се прави много лесно. Накисва се една чайна чаша с семе от слънчоглед и се слагат 2-3 сварени картофа, 2-3 скилитки чесън, около 2 супни лъжици хранителна мая, сок от половин лимон или може и малко оцет за аромат. И това всичко се блендира, като може да контролирате ако искате да ви е по-течно, да ви е по-рядко или по-гъсто, като сложите по-малко или повече вода, но специално картофа вътре в сместа го прави много по-различно и много по-кремово и затова на мен много ми харесва. Та сега ще го блендирам. И така, ето така изглежда. Доста е кремово. Мисля, че от картофа се получава така. Ако искате да е по-финно, можете да го оставите още, но нашият блендър нещо трябва да прегрява, така че го спрях малко по-рано. Но пак е много добре и много вкусно. Аз ще си сложа. Знаеш как се ядат тези сърмички и това пюренце? Сърмички, пюре? Да. Точно така се го представях. Ето ми сърмичките, готови са, получиха се чудно. Тези ги навивах като пурички, затова изглеждат така, понеже бяха малко малки листата. Картофено пюренце и сосчето. Сега ще се опитам с една ръка да го сложа. Ох, кеф. Добро утро, вече е следващия ден. Тук е изключително дъждовно и мрачно, да сме решили да не подхващаме никакви големи проекти, които изискват да бъдем отвън и днес ще работим вътре, вътре или под навеса, така да се каже. Цвятко продължава с гардероба, за да можем да го завършим. Най-накрая. Най-накрая. Надяваме се тази седмица вече да го привършим, после да остане само да се лакира. А аз продължавам вътре, ще работя по едни малки неща, които сме оставили като правихме ремонтите и такива довършителни, които трябва да се свършат. Да, днес ще работим по някакви малки неща. Имаме днес голям празник с Цвятко, но после ще ви разкажем за него. Първите две неща, които ще направя, са тук вратата към втория етаж, която е, ако може да се ориентирате. Ето това бяхме забравили да го изкорим и съответно не можем да го лакираме така, защото няма да изглежда добре. Та ще го изкоря съвсем набързо с виброшлайфа и тази врата вече ще е готова за лакиране следващата седмица. И другото нещо, което ще направя е този камък, той е част от тези стъпала тук. На този камък решихме да го оставим така, обаче когато правихме шпакловки и разни такива неща, доста го нацапахме. Та сега ще се опитам да го поизчистя доколкото мога и след това ще го лакирам и ще го оставя да изсъхне.
Ето така изглежда стъпалото. Доста добре се получи, като изсъхне ще стане още по-добре. Много бързо го свърших, защото това тук абсолютно не става за шкурене. Първо опитах с виброшлайфа, не стана. След това пробвах с пистолета на Bosch с горещ въздух и шпатулка. Боята пак много трудно пада и то само първия слой, не е всички слоеве, с които са я мазали. И след това пробвах пак с виброшлайфа върху това, където се махнала боята с горещия въздух. И пак не става, много е трудно. Та решихме, че ще го боядисаме с бежево, както боядисахме, не знам дали се вижда, е там и тези вратите в коридора горе. Съвсем малко ще го мацнем. И така ще е. И докато го правих това, си мислих, че когато това е един от минусите да преправиш стара къща, вместо това да се построиш нещо ново от нулата. Защото... Що ще бягаме? Нямам къде да стъпя. Защото понякога ти се иска да стане по един начин, но просто обстоятелствата не позволяват и трябва да се примириш, да направиш компромис, да го измислиш да е по друг начин и не е точно както си го искал, но пък от друга страна му вдъхваш живот. Така че има и плюсове и минуси. Много често питате защо сме избрали стара къща пред нова и така нататък. В тази връзка сетих за това. Сега отивам да видя Цвятко докъде е стигнал и да видя какво ще правим, защото навън заваля. Цвятко! Да. Как върви твоята работа? Много добре. На къде стигна? Сега ще ти покажа. Разделителната стеничка е готова. Ето я. Тя, на нея трябваше да изложа един фазър. Тъй като фазъра не може да го направя по същия начин, както беше направен, сега ще се приближа да покажа. Оригиналният начин беше тук в тези каналчета влизаше фазър, обаче този е много дебел. И затова го закачих, ето, забих го ето така за тази основа. Тук ще бъде частта, това ще е към дрехите, страната към дрехите, а пък тази другата ще бъде страната към обувките. То тук ще има рафчета. И това е сега работа по горната част, това е горната рамка. И вероятно и тук ще трябва да слагам фазър. Добре. Имаме ли стари фазъри още? Има още доста фазъри. От другия гардероб, който разгубих. Да. Супер. Добре, аз ти имам направя доматките и после ще викам за обяд. Добре. Оказва се, че миналата седмица, като съм връзвала доматите, почти нищо не съм направила правилно. И баба, като гледа видеото в неделя, веднага след това ми звъни и казва: Мони, трябва да ги преправиш, защото така няма да стане, не е добре. И сега ще се обадя да ме насочи. Най-вече, най-големият проблем е, че тук не ги бях вързала правилно и те се отхлабиха още на следващия ден. Ние го забелязахме дори преди баба да се обади. И сега ще и се обадя по телефона да ми обясни как да ги завържа по техния начин. Надявам се да успеем да се разберем, защото през камерата ще е малко трудно. Ало! Здрасти, бабо! Айде! Аз съм в оранжерията, трябва ми твоята помощ. Добре, пълни сега двете въженца. Чакай, че ще трябва да извикам Цеци, няма да ми стигнат ръцете. Някой трябва да държи камерата. Цеци! Ела! Мушни си едното пръщче да влезе между двете. Да. Баба, това е много сложно за мен, бе. Да, сложно. А, така. Управи там въженцето. Да. Ми, да, но то нищо не става. Трябва да се движи едното. Те и двете са... Да, едното се движи, обаче виж как провисва тук отгоре. Чай сега. Денис. Втори опит. Или 15-ти опит. А сега изкарай го. Да. Така. Стана! Стана! Надолу ли го дръпи? Първо отдолу си завърши кукичката. Да, трябва да влезе вътре в кухичката, нали така? Да, да. Да, разбрах. Сега ще го направя. Аз просто искам да ми покажеш, сега го почвам. Thank you.
този път се получиха наистина добре, не като миналата седмица. Минавайки покрай всички доматки и превързвайки ги отново, махнах и най-долните листа. Ето, примерно това съм го пропуснала. Много е важно листата да не опират в земята, защото така доматите могат много лесно се маносат. И затова ги изчистваме, да не стигат до земята, е така да... както е това. И сега искам да ви покажа как баба ми показа да се връзват доматите, защото е наистина много лесно и много ефикасно. Ето е кукичката, завързвам, правя една панделка, ето така, и нанизвам, ето това, го нанизвам вътре в кукичката и така става по-здраво. И след това кукичката се натиска максимално надолу, на мен ще ми трябва чукче, после ще го направя. След това минаваме по домачето, внимателно и леко, както ви бях показала миналата седмица. Овиваме сезала или канап или каквото там използвате. Овиваме го хубаво покрай него, за да може да се изправи. И след това продължаваме нагоре. Изпъваме сезала, така че няма нужда да е на струна опънат, но все пак да дава добра опора на растението. След това, там където го прехвърляте, където ще го хващате, т.е. трябва да го прехвърлите два пъти, за да може да се движи свободно и да бъде здраво. И след това слизате някъде на такава височина, да ви остане малко от сезала. Пъхате си пръст, между пръстчето си пъхате между двете въженца и после го увивате, това долното, което е свободно, го увивате около тях двете, ето така. И след това го хващате, аз само да се наместя за себе си, ще ви покажа, хващате го е така и правите като панделка, половин панделка се едно. Ето какво се получава. И последно, за да тествате дали сте го направили правилно, ето така, едното от тези трябва да може да се движи. Ето в случая това го дърпам и то се движи, само че ми изпъва, нали, другото растение, затова няма да го правя. И после, какво се прави? Че нещо дърпаш и после снатката надолу. Да, сега изпъвам се до това, момент. И това се изпъва надолу и седи изпънато. След това, когато растението почне да расте, отпускате, увивате около растението, пак изпъвате. Ето така, оп, така. Изпъвате и готово, няма нужда това да се развързва, както аз ги бях завързала миналия път. Сега... Ох, много се изморих. Това постоянно да се наведам върху растенията е доста трудоемко. Така, сега оставаме ги растенията да си продължават да си растат, а ние отиваме да обядваме. Защото този е последния, аз мисля даже, че имам повече забрани, че закусах с Филики. Днес с Теци имаме голям за нас личен празник. Какъв празник е днеска? Да, днеска, преди точно 2 години, купихме къщата и станахме официални селени. Да. Обаче сме 2-годишни селени. 2-годишни селени. Чулихме се как да, не да увековечим, ами как да отпразнуваме този момент и чрез камерата и с вас решихме, че може би ще е интересно да си зададем въпроси, без предварително да знаем кой какви въпроси е подготвил за другия. И сега ще ти ги зададем, да видим какви ще са отговорите. Готов ли си? Да, ти първа. Добре, чакай да видим какво съм се писала. Кой е най-хубавият ти спомен за последните 2 години? Ами най-хубавия ми спомен, първото нещо, което ми идва, да. Преди 2 или 3 години. Не, за последните 2 години. Да, исках да кажа, не миналото, по-миналото лято, се бяхме събрали в едни съседи, бяхме им легнали на двора и гледахме персиидите. И буквално бяхме опънали по една... черга. По една черга и бяхме легнали, бяхме доста хора и гледахме и си говорихме и си гледахме и беше така една топла, приятна вечер. Давай сега ти. Моят първи въпрос към теб. Кой момент ти беше най-труден? Дренажа. Това може и на сън да ме пътнеш, ще кажа дренажа. Просто това ми взе силите, но в същото време пък и сега като се върна назад и си мисля, че някак си съм, благодарна съм, че ми се е случило, защото беше нещо, което ме избута до пределите на силите ми и физически, и психически, но не се отказах и успях. И сега имам чувство, че всичко мога да свърша. Кое е най-трудното нещо, което си правил през последните 2 години? Да, гордо също. Същото, нали, да. Най-трудното нещо, което съм правил? Може би едно от нещата, които най-не ми харесва да правя,
Но вече, може би след, след последните така ремонти, вече по-говладях, но най-мразих да правя измазване с хоросан. Да, знаех си, че това ще кажеш. Да. Кажи три неща, които най-много ти харесват на село. В нашето село или по принцип? По принцип, от живота на село. Свободата ми харесва. Това е едно. Да бъда свободна, да се чувствам свободна в завикаряща среда, Дава. Обаче и също да бъда свободна да се отглеждам храна. Друго, какво ми харесва? Хората. На село хората са различни. Не, че хората в града са лоши и ледните са по-добри от другите, но на село някак си ние сме зависими едни от други и винаги знаеш, че на когото и да се обадиш, всеки ще ти помогне, просто защото те знаят, че ако те попаднат в такава ситуация, и ние винаги ще помогнем. Някакси го има това, той като написан закон. Понеже сме малка общност и трябва да разчитаме един на други, за да се оправим, особено прямо пред зимата и в трудното време. Така че това хората определено и тази оговорка написана, че всички трябва да си помагаме. И последно. Последното, какво ми харесва? Чистият въздух. Честият въздух е ясен, но той има на много места. Харесва ми това, че мога да живея заедно с природата. Тоест, зимата, примерно когато е студено и мрачно и деня е много къс, да работим по-малко, да почиваме, както правят дивите животни. Да. В същото време лятото пък и пролета, сега като почна се увеличава деня, усещам как имам повече сила, искам повече да съм навън, повече работа да свърша. И да, въобще просто да живеем с ритъма на природата е нещо, което много ми харесва на мен. Да. Моя последен въпрос към теб е, кой е най-ценният урок, който си научил за последните 2 години? О, веднага казвам. Никога да не оставяш нещата за последно. Да. На село по-специално, винаги да предвидиш поне за 2 седмици напред какво да ти трябва относно храна, материали, първо много се правят ремонти, но не и само, но най-вече храна и запаси, тия двата урока. И също така да сте готови, нали, да бъдеш готов в ситуация, в която примерно може да спре тока, може да спре водата. Моят последен въпрос към теб, аз си ги забравих. Ако можеш да се върнеш назад, какво би променила? О, банята. Банята. Със сигурност банята, защото в началото, понеже имахме много малко време да изкопаем дренажа и да подготвим всичко за банята, бързахме и някои от нещата не ги изпипахме до край, със всеки път, като ги погледна, толкова много ме дразнят. И някой ден знам, че когато се поуспокоят нещата и си подредим остатъка от имота и от живота, ще я преправим тази баня, защото има много неща, които не ми харесват. Може ли аз да отговоря на този въпрос? Да? Че ти какво би променил? Аз това, някои неща бих променил. Не знам дали са възможни, биха били възможни тогава, като се върна назад във времето, но много ми се иска да може да се върна назад и да не живеем в тази къща, само да я ремонтираме, да живеем, примерно, да си вземе някаква каравана и примерно тук отвънка на дворчето, в нея да бъдем, а пък тук само да ремонтираме. Тогава много неща щях да променя, особено по къщата, примерно, с таваните не бих слагал гипсокартона, ми бих си отворил, както е в антрето, да бъде с гредите. Също така, когато изкопахме дренажа, бих се опитал да заздърва малко основата. Да. Също така, бих променил, може би с тръбите, с парното най-вече, защото ето тук в антрето въобще не ми харесва как ги направихме, просто не беше добра идея. Излиза. Да, такива малки дребни неща бих променил. Повечето пъти, защото сме бързали. Така че може би най-ценният въпрос е, най-ценният съвет, който можем да дадем като вече 2-годишни селени. Би било да имате търпение, да не бързате и да си изпипвате нещата до край. И ако има възможност, не живейте в къща, която ремонтирате. Да, ще ми бъде много по-лесно. Да. Защото тук, примерно, можем да го направим, но ако не живеехме, защото трябва да се събори целият. Трябваше да бутнем в пода на втория етаж. Да. Както и да. Всичко се случва по най-добрия начин.
Да ставаме да готвим, а? Да. Отиваме да готвим, защото кумовете ще ни идват на гости да отпразнуваме празника, ще им правим пица и ще играем разни игри. Така че да се захващаме. Да. Айде. Всичко останало е да търпваш нея. Ама, сетито не смея да ги чете тия... Не искаш, не? Не, не. Не мога да дай. Няма да ми кажеш, смисъл, като стигнем там, където сме, така? Няма да ти кажа, като стигнем там, където сме. Не, смисъл, валяме се. Смисъл, лъж. Няма, ще разбереш, като стигнеш. И като сме там, пак няма да ти кажа, където сме. Не, че сам ще трябва да разбереш. Грегори с това беше, че преди да тръгна ми каза да е какво си, да? В деня. Не бе, не начинайте шапка. Не, ще разбереш. Ще разбереш. Ей, Марко! Вземеш ти градски аутфит, един селски аутфит. Някакъв барски. И един за копър. Барски. Презервативи. Оу, така ми хареса. Вазелин. Трябва да бъде подготвен, то не се знае. Реални са ли в салфа? Преферфирме. Да. Четвъртата малко омлежива така някаква. Тя няма особено много вкус. Първо те, които вие имахте в уражението през зимата, те бяха ми сладички. Тя леко горчива такава. Малко се обзавам, че не се направя масата. Ти какво не игра, ли? Какво ми прави? Защото ми знам на това. Да, специалното по-беше. Това беше. По-беше да я са... Да сте гледали? Няма да беше ли вземете? Не, това май беше като... Крадо ли беше? На някой, който има повече от тея. Да. Мокрокът. Чува ли си зрада мокра кокошка? Чува съм, да. Те кокошка много глупа ви чуе. Или всеки път, те ще са прибрали, те ще са прибрали. Не, първото това като... Мокро като кокошки разбереш. Супер смешно. Играем една игра на карти. Ей тази. Супер яка игра. Каза се на Бута да му е зле. Лорка и Халил я подариха на Цеци за рождения ден. Играта е много яка, обаче винаги така става, че аз умирам първа. Чакай, кой каквото да прави, всичките атаки идват към мен и накрая аз умирам. Много къпти работа. Готова ли си? Да. Добре. Докато Цеци е на ход, да питам аз, понеже нашия епизод е свързан с две години на село. Вие като по-опитни селяни от нас, дайте по един съвет на хора, които по първо им предстои да живеят на село. Купете си галоши. И кога се купят? Ай, такова за комари също е много полезно. Има не деца палят за комарите. Съвсем скоро ще се ни отползва. Че не. Кръглите? Да. Ами, какво да ги посъветваме хората? Да се упражняват... Да болят. Търпение. Да болят те търпение, това ще преди да дойдат на село. Да. Защото като дойдат тук, ако не са готови, спукана им работата. Нали, цука? Да. Бой по хрилката! Да се изберат да пресъсвам. Айде да видиме! Айде да съм... Айде, Марки, да видим. Ей, това се казва инстант карма, цветко, да знаеш. За къде ще ме обидиш, всеки ще плати. Да го бидам на отопката. Това сте прецедим. Ти не послушай мен, който добърен, човек. Не, аз съм такова... Ти ли стига, че твоята жена се слушаш? Мене просто. Така вече, да. Животът на село е мечта за толкова много от нас. Мечтаем да свием своето гнезденце в някоя стара къща и да й вдъхнем нов живот. Мечтаем да живеем по-близо до природата и да си имаме градинка, от която да берем вкусни плодове и зеленчуци. Мечтаем за спокоен живот и по-бавно темпо. Надяваме се, че нашите видеа ви служат за пример, че можете да сбъднете всичко, което ви е на сърце. Пожелаваме ви да мечтаете смело и да имате волята да сбъднете тези свои мечти, защото радостта, която изпълва сърцето след това, е смисълът на този живот. Благодарим ви, че отново бяхме част от вашия живот. До следващата неделя. В 10 сутринта.